Основният продукт, използван в схемата за третиране, е Verimark. Това е системен инсектицид, който съдържа циантранилипрол по технологията циазипир. Съгласно регистрацията, продукта е приложен веднага след разсаждане, чрез капково напояване, с което се гарантира равномерното му усвояване от корневата система и съответно придвижване към надземните части на растението. По този начин постигаме пълна, равномерна и дълготрайна ефективност. Verimark действа срещу ключови неприятели при зеленчуковите култури, като особеното при него е, че контролира както гризещи, така и смучещи неприятели – миниращи мухи, белокрилки, трипс, листни въшки, тута абсолюта, нощенки и други, като приложението му води до бързо спиране на храненето на неприятелите. Това предотвратява пренасенето на вируси чрез вектори, ранни повреди и дава възможност за силен старт на културата. Основното предимство на продукта е, че действа върху ларви и яйца, което го прави отличен избор за първи третирания в началото на вегетацията. Verimark има регистрации при много оранжерийни култури, като краставици, пъпеши, дини, пипер, домати, патладжан, ягоди, марули и други. Прилага се в доза 37,50 до 50 мл на декар чрез капковата система. Карантинният му срок е само един ден. Това е продукт, който комбинира иновативна молекула с практична технология на приложение.